Така, приятели, ето е втора част и не знам дали ако сте гледали първа част, как казах, че тя случайно е насъбългана и това беше шега, но не ми стигна времето за да кажа. И да, това беше шега, да може малко да се посмееме, да. И точно ето тук, покажи. Ето тук, точно решихме да е била шегата и да. Така, хора и там и там. Да, е тук. Хора, сега тя ще дойде малко пред нашия блог. Отскоро нашия. Да, също. Да, вашия. Не техния наш. Да, ще текamo до нашия, ама да. Дай ми ръка, Дария. Аз съм адски жадна, свърши ми водата. Айде, деца. Айде, давай. Хора, Няма една аз в предния клип се пошегувах, че няма последните пуск. Много хубаво трябва да последвате, защото иначе ще има така. Да, бързо отидете да и последвате канала. Хора, сега ще пресечем и пак ще се видим. Хора, пресякваме. Ето, сега сме до аптеката. Ето. Хора, ако не знаете откъде да купите такава шно, сега ще ви покажем мястото. Да, ще ви покажем на Zoom. Ние сме точно до него. Сега ще ви покажем и пътя. Ето, тук има Белалей. Ето тук е магазина. Там има 1000 такива. Има жълти, има си лилави, розови най-вече. Розови. Не, спокойно. Ето, вижте, левче, което скоро стане евро. Да. Вече левче евро. Да, Така е, тук си мъч. да чакаме тук. Така, хора. Тук чакаме. И да. Нали? Вижте и калъфа за телефона. Който имам телефон. Предния път снимах със и този телефон, защото вие гледате само клиповете, а не телефона ми. Да. Да, ще си и го телефона. Защото вие виждате клиповете, телефона ми няма логика. Има някаква логика. Няма логика. Да. И хора, може да направим тази част. Как аз се препирам. Добре. Така, сега ще покажем. Ето, вижте. Вижте,